Здравейте, приятели! И в днешното видео ще сравня кое е по-добре. Настройките на ChatGPT или настройките на Gemini AI. Така, първо, за да може да ми дадат правилните настройки, им казах всичко. Колко коня, тоне, какво задвижване, каква кола е, с какъв двигател и така. И в момента са в настройките от ChatGPT, ето както може да видите, на скоростната кутия, на окачването, на спойлера, който също съм го скрил, защото не стои толкова грозно, и на гумите, предна и задна. И нека да го тестя на четвърта мира, което са 402 метра, тъй като аз им казах да бъде на толкова. Нека видим как ще се представи. Така, това е прилично време, но нека да сложим настройките на Gemini AI и да видим кое е по-добре. Така, започваме с скоростната кутия, сменяме ги, окачването, ние го сменяме, за крилото също трябва да се смени. Тъй като знам, че много хора от вас са се чудили какви настройки да сложат, са прибягвали до изкуствен интелект, реших това видео да ги сравня. Кое е по-добре? Gemini AI или ChatGPT? Аз също повечето от вас сте ползвали ChatGPT, но нека ви покажа и на Gemini AI. Така, да започваме. 402 метра. Загряваме гумите. И както може да видите, настройките на Gemini AI са много по-добри, не много, но са по-добри от тези на ChatGPT. И в момента може да видите най-доброто ми време, него съм го направил в настройките на Gemini AI. Поради те са по-добре за самата кола, отколкото другите. Това, на което наблегнаха на настройките, нали, тук на скоростта кутия, окей, там си до двигателя скорости. На окачването, там, тъй като моята кола е 4x4 с разпределение 70 задно и 30 предно, ми казах как се настроя и къде да бъде по-меко и по-твърдо. Казах, ето сега ще ви покажа, отзад да е по-меко, за да може да тръгне и да потъне леко и така да премести тежестта на задния мост и да има по-хубаво сцепление. За крилото, за Gemini ми каза да бъде по-високо, да е по-голям градус, защото да не стане стабилна колата. А пък ChatGPT ми каза да бъда по-ниско, като гледам, мисля, че на Gemini сякаш работи по-добре. За гумите лукил там, тъй като е 70/30 и то е почти задно предаване, казаха да има по-нисък, баровете са по-ниски при задното, за да има по-хубаво сцепление, а пък при предното да не са чак толкова твърди, защото все пак и там нещо загребват, нали, се допират до земята. Нямат много голяма разлика, нали, двете, но се усеща във времето. Все пак, ако си ги барна тук-там, сигурно ще има и по-добри резултати, но в момента ви показвам изцяло как те са ми го казали. Другото, което е, само трябва да бележа, че при тази пружина на турбото, при 100% вижте колко коня на тон има, само че като дам на теста, вижте какво става. Ако някой знае как да го прави, моля да се пишете в коментарите, защото това много ми подозрява, тъй като аз си свалям мощността на двигателя, за да може да не ми гръмне турбото.
И сякаш това беше. Ако искате да правя също и за 800 метра, нали, за половин миля, ако имате някакви идеи, пишете в коментарите. Ако имате забележки също, аз отворя към всяка критика. И се абонирайте и харесайте видеоклипа, така ще помогнете много на канала. Чао!